Здравейте от мен, аз съм Никол, днес е 1 февруари. На този ден през 1788 година в САЩ е патентован парахода. През 1851 година е извършено изпитание на първата подводница, конструирана от баварския офицер Вилхелм Бауер. През 1958 година е стрелян първият американски изкуствен спътник на Земята. През 1931 година е роден първият президент на Русия Борис Елцин. През 1994 година е роден английският певец от One Direction Хари Стайлс. Днес в Българската православна църква отбелязваме празника на Свети Трифон или Трифонов ден.